Гледай си, какво ще има тук? Изпусти грозда, виж какво стига. Виж. Кой иска грозда? Ядеме грозда, а ти? Ти какво си намери там? Здрасте. Я да еш ти, бандюга. Какво става тук? Айде. И ти искаш грозда? Ето, виж. Виж това отхапано. Айде, будза. Я и сега къде грозда това. Чакай. Чакай ти го семка. О, семка. Маха на семката, чакай. Чакай си да печеш после мотото. Бей. Ти си ял просто. Ти просто си ял. Ето, бе. Ето падна леко. Мале колко неща. Не давам повече, не. Повече не давам грозда. И сега какво стана? Ало, приятелко. Приятелко, вкусни ли е, мамо? Да, обаче има семки. Не си го лапа цялото. Не.